Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. През миналия месец се навършиха 10 години от Евромайдана в Киев, където украинците ясно заявиха, че желаят да се развиват като европейска и евроатлантическа държава. Евромайдана беше съпроводен с насилие, част от протестиращите загубиха живота си, а тогавашният президент Виктор Янукович избяга в Русия и продължава да е там и досега. За Евромайдана, както и за други събития от миналото и настоящето на Украина, ще говорим сега с доктор Елой Станчев от Института по балканистика към БАН. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доктор Елой Станчев. Добър вечер на вас и на вашите благодаря, зрители. Благодаря, че приехте поканата и че сте в студиото на военния телевизионен канал тази вечер. Нека в началото с няколко ваши думи, доктор Станчев, да припомним какво се случи в Киев, пък мисля, че в други от големите градове в Украина преди 10 години. На 21 ноември 2013 година избухнаха много мащабни протести. Не само в Киев, но и в, както вие споменавате, големите градове в Украина, включително в някои от регионалните центрове в източна и южна Украина, които по принцип се считат за проруски според наративите. Протестите бяха провокирани от решението на тогавашния президент Виктор Янукович да не подпише договора за асоцииране на Украина с Европейския съюз. Това доведе до спонтанни и многомащабни протести, които, както вие споменахте, в последствие скалираха до много насилствени сцени, основно в Киев. И в крайна сметка се стигна до събития, които в паметта на украинците са известни като революцията на достоинството. Да. По този начин завършиха протестите в февруари 2014 година. И, както отново вие споменахте, Виктор Янукович напусна Украина и замина за Руската федерация, където е в момента. И краят на тези протести доведе до фундаментална промяна в политическото устройство на Украина. Новото политическо ръководство на страната промени радикално проруският курс, който Янукович и неговата партия на регионите ръководеше през годините до 2014 година. Разбира се, споразумението за асоцииране с Европейския съюз крайна сметка беше подписано от тогавашния временен кабинет на премиера Яценюк. Арсений Яценюк. И разбира се, последствията от Майдана се виждат и до днес. Всъщност, днешната война, вашите зрители трябва много добре да разберат, е пряко следствие от това, което започна преди 10 години в Киев. На практика, ако се замислим, в Украина от тогава до ден днешен не е имал един ден мир. Един ден мир. Нека да кажем нещо повече за тази партия на регионите на Янукович. Имаше ли нещо такова, доктор Станчев, че всъщност там идеята беше по-слаба централна власт, повече власт в регионите, така че в източна и в южна Украина така това да стимулира руско влияние? Разбира се. И не само това. Партията на регионите беше открито промотираща по-тесни икономически и всякакви други връзки с Руската федерация. И в този смисъл тази част от украинската държава, от украинската нация, която определено беше против тези тесни връзки с Русия, свързваха и продължават и до ден днешен в украинското съзнание, това е като нарицателно, партията на регионите, свързана с тази руска зависимост. Не само на конкретни политически фигури, но въобще на цялостното политическо развитие на Украина до 2014 година. Миналата седмица или може би вече по-миналата имаше още една годишнина, свързана с така наречения Гладомор. 90 години се навършиха от този период, в който можем да кажем, че отново е имало украински създание, украински страдания, предизвикани от руската страна. Има ли някакви обективни обстоятелства за това да се стигне до Гладомор или и там всичко е инспирирано?
Обстоятелствата, ако трябва да започнем с конкретните причини, са, че Съветския съюз тогава, под личното ръководство на Сталин, предприема много насилствена и ускорена колективизация на селското стопанство. В този смисъл се поставят изключително високи квоти за изземане на зърно от Украина в контекста на първия петилетен план, така наречената съветска петилетка. Разбира се, много добре знаете и по-паметливите от вашите зрители си спомнят как тези петилетки имаше негласен наратив да се съревновава, да се изпълняват много по-бързо. И в този смисъл е имало много тежък натиск да бъде преизпълнена в едни изключително високи квоти зърно. Трябва вашите зрители да са наясно, че тогавашна Украина не случайно е била наричана житницата на Европа. Тя е била основният зърнопроизводител за целия Съветски съюз. На практика, функционирането на съветската държава, нормалното функциониране на съветската държава, във всеки един аспект е зависело от доставките на зърно. И в този смисъл, още в началото на 30-те години, защото тази година е всъщност 90 години от 33-та година, когато се счита, нали, втората година от Гладомора, но всъщност началото на Гладомора е 32-та. Да. И миналата година също по подобен начин имаше чествания на възпоменания на 90-та годишнина. И в този смисъл изключително високите квоти, които са Политбюро очаквало да попълни от украинското селячество предимно с зърно, разбира се, не са били изпълнени, защото те са били непосилни. Това е бил абсолютен пример за съветската грандомания и мегаломания. В този смисъл възниква много тежък глад. Нещо повече, Политбюро не прави абсолютно нищо възможно, за да регулира този глад. Дори напротив, въвежда се паспортна система, въвеждат се охрани и военизирани кадри, които пазят никой да не излиза от тези гладуващи региони на Украина. Да. Това на практика е една огромна версия на концлагер. Добре, това зърно, което е иззето, то къде е изпратено? Изпраща се в централната съветска, в централния съветски корпус. Нали? Тоест Москва, да речем, Петербург. Да, в централните политически центрове на Съветския съюз. И в крайна сметка се стига до изключителен глад. Да. Изключителен глад, той не е само, разбира се, в Украина. Големия глад, така известен в историографите като големия глад в началото на 30-те години, част от който е Гладомора, обхваща останалите зърнодобивни региони на Съветския съюз, южноруските територии, Южен Урал, Приволжието, и там също се стига до Казахстан, разбира се, и там също се стига до много тежък глад. Има ли вече така по-голям обем историография за това събитие, доктор Станчев, тъй като, доколкото на мен ми е известно, по съветско време темата е била табу до голяма степен? Абсолютно. Темата не само е била табу, тя е била забранена. Напълно ли? Абсолютно. Да се говори за престъпленията на съветския режим е било недопустимо. По същия начин, както и с Катинското клане. Разбира се, в момента ние вече разполагаме с огромен корпус историографски изследвания, много детайлни. Те, разбира се, са възпрепятствани от това, че няма как да се работи с изключително точни числа. Да. Първо, защото трагедията е в огромни мащаби. Говори се за близо 4 милиона загинали само в Украинската република, украинци. Да. Разбира се, много повече са в контекста на цялостния глад в Съветски съюз по това време. Москва, тези 4 милиона са около 10% от украинското население, точно така, за това време. Само в Украинската република. Да, да. Защото украинци умират не само в Украина, тъй като те още от периода на късно царска Русия има руска и украинска колонизация в други региони на тогавашната Руска империя, днес тогава вече Съветски съюз. Съветски съюз. Да, и те умират в огромни количества и там.
Това е невъобразима трагедия. Да. Москва не разсекретява архивите по този въпрос. И много трудно става дума, че и до сега те не са разсекретени. И до сега. И до сега. И в този смисъл, когато руското оправдание, нека така да го наречем, че това не е геноцид, че той не е умишлен, че той не е провокиран с някаква ясна интенция, имаща антиукраинска насоченост, ами тогава защо не се отворят архивите? Да. Специалистите да кажат. А добре, това, което е разработено като, като историография, на каква база е? База разкритени архиви от съвременна Украина, косвени свидетелства, да, документи, които вече са в някакво обращение. Но огромна част от документите, които са необходими за още по-детайлно изследване, не са налични. Нещо повече, съветската администрация манипулира последвалите данни, например демографски, за да заличи този тежък катаклизъм, който е сполетял Украина и не само Украина. Например, демографските данни от съветското преброяване от 1937 година са изцяло манипулирани, за да се заличи, да, доколкото е възможно, този дисбаланс по отношение на човешките загуби. Сега някои казват, чувал съм го и от ваши колеги историци и въобще хора, които се занимават с анализи върху историята, че поведението на Русия, независимо дали става дума в вида и на империя, на Съветски съюз или сега на Руска федерация, така много си прилича, независимо от така разминаванията във времето. В този смисъл, можем ли да направим някакво сравнение, доктор Станчев, между Евромайдана, между това, което се случва в наши дни, нали, руската война в Украина и този Гладомор, толкова доколкото и в единия случай и в другия става дума за така с поставянето на украинския народ на сериозни изпитания? Разбира се, руската държава във всички нейни исторически правоплощения, както вие казвате, има много голяма претенция срещу въобще съществуването на украинска нация, на украински народ. Да. И в този смисъл общото между всички тия събития, които ние разглеждаме, е, че според официалната пропаганда на Русия, дали ще е Съветски съюз, дали ще съвременна Руска федерация, Украина не трябва да съществува, или поне не по тая форма, която предполага независимо политическо суверенно развитие. Напротив, Украина като идентичност може да съществува, но в една неразривна свързаност с дали ще е Съветска Русия, дали ще е постсъветска Русия. Да. Това е... Тази украинска идентичност е допустима за Кремъл и преди това за Петербург. Да. По никакъв начин не може да се допуска едно независимо от опеката на Русия съществуване на тази държава и на нейния народ. Добре, това защо е така? Можем ли да се опитаме да го така да го обясним като резултат от някакви процеси, от някакви взаимни свързаности, от някакви интереси на самата руска империя, които макар и след като е престанала да бъде империя, те не са се променили? На практика никога не е престанала тя да бъде империя. Uh-huh. Не само по своите политики, но и спрямо своята вътрешна структура. И днес Руската федерация на практика представлява империя, да, която включва страшно много националности, които до голяма степен са потиснати и те съществуват именно в тази неразривна свързаност с Русия. Да. Не може да съществуват по друг начин, според руското мислене. Да. Сега по отношение на Украина причините са изключително много. Те са дълбоки, исторически, геополитически и така нататък. Най-фундаменталната причина, според мен, е оспорването на наследството на средновековната Киевска Рус. Защото вашите зрители трябва да знаят, че Великото Московско княжество, още преди да стане царство през 16 век, води своята легитимност именно през династията на Рюриковичи, която е управлявала и в Киевска Рус. Само че династичното наследство
и наследството на властта се разминава с културно наследство, което представлява всъщност тази култура на Рус, средновековната Рус, която се съхранява в тези територии. И те имат съвършено различно политическо, културно и всякакво друго развитие от развитието в така наречената Московия и по-късно Руско царство. Разбира се, има и геополитически причини, защото контрол над Украина означава на практика здраво стъпване в европейския континент. Здраво стъпване и до излаз на топло море, което векове наред е изключително важна цел за руските интереси. Добре, кратко прекъсване правим сега, след което се връщаме на студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечена точка продължава. Продължавам и разговор с студиото с доктор Евлоги Станчев от Института по балканистика към БАН. Нека отново така погледнем малко по-исторически нещата, доктор Станчев, тъй като една народност се формира и се развива като нация до голяма степен в резултат на изпитанията, на които бива подлагана и през които минава той, българската история до голяма степен, така е пример в това отношение. Гладомора, както вече казахме в първа част на предаването, е едно такова изпитание за украинците. Доколко обаче то се е запечатало в тяхното съзнание, доколко това е било възможно, тъй като вие отбелязахте и че по време на съветския период за това не е имало как да се говори, още по-малко да се изследва и така нататък. Тъй като ако се върнем в годините преди 2014-та, преди 2013-та, тогава социологическите проучвания показват едно положително отношение на украинците към Русия. Това постепенно се променя след анексирането на Крим, след създаването на проблемите в Донбас и в още по-голяма степен до ден днешен, когато става дума вече за пълномащабна война. Разбира се, вие сте прав за изграждането на една нация, да, че тези изпитания на практика консолидират националното съзнание. В смисъл такъв, изпитанието, гладомора като изпитание, изиграло ли е някаква роля в тая посока? Със сигурност. И въпреки огромната цензура, която е на практика непробиваема, съществува много силна семейна памет. Да. Сред тези хора, които са оцелели, свидетели, чието близки са били засегнати. Съществува тази семейна памет и тя дълго време и до ден днешен на практика съществува. Разбира се, вече има много малко преки свидетели на тия трагични събития, защото са минали много години. Добре, как си обяснявате в такъв случай, че позитивното отношение на украинците към Русия започна да намалява едва когато в нашето съвремие руската страна започна да създава проблеми? Положително отношение към Русия трябва да бъде много ясно дефинирано какво се има предвид. Да, какво се има предвид. Защото на практика положителното отношение на една част от украинския народ към някаква руска култура, на базата на това, че в Югоизточна Украина основният език е руски. Да. Това положително отношение се гради на базата на някакви връзки с руска култура, руски език. Нали? Трябва да се дефинира какво значи положително отношение към Русия, защото политическата рамка на Русия е едно, някаква руска, нали, представа за руска култура е съвсем друго. Като гледам това, и това вече не играе роля. Точно това исках да кажа. След 2014 година започна така наречения процес на Ленинопад в цяла Украина. Това така метафорично казано. Следваше се закон за декомунизация, десоветизация на Украина от новите власти. И бяха демонтирани и преименувани всички украински паметници, топонимия и така, съветски паметници, топонимия от близкото минало. След 2022 година също нещо се случва вече с паметници на, примерно, на Пушкин. Да. Има Пушкинопад. На представители на културата. Да. Тоест, това е една съвсем очаквана реакция и тя по нищо не следва да ни изненадва, като поведение на една общност, която не просто е нападната, тя не съществува според официалната пропаганда на
една съседна държава. Да. Това нашите, нашите съвременици не могат много ясно да го разберат, защото това е, това са понятия от 30-те и 40-те години на миналия век. Да се отрича изцяло съществуването на една общност. Да. По същия начин, по абсолютно същия начин, в Хитлерова Германия се отрича съществуването на цели общности. Да. По абсолютно същия начин. Най-популярната от тези общности са евреите, нали така? Не само евреите. Да. Не само евреите. Хора, които, хора, които между другото в паметта вече почти не съществуват, освен ужасяващият еврейски холокост, има така наречен ромски холокост. Да. Така че, така че ние не следва да се изненадваме, че украинската реакция е подобна. И то, именно тези хора, които са рускоговорящи, които имаха положително отношение към някаква представа за руска култура, обвързано с руската култура, тяхната идентичност до някаква степен беше съчетаема с руската идентичност. Да. Тъй като ние сме граждани на Украина, да, обаче говорим руски, имаме добри спомени от, нали, отношения с руска култура, имаме много роднини в Русия и така нататък. Тъкмо тези хора радикално промениха своето отношение. Той има и много ярки примери в това отношение. Сега тук, докато говорите, сетих за Борис Филатов, кмета на Днепро. Сегашния кмет на Днепро, който е и по бащина, и по майчина линия руснак, който не отрича, че е такъв, напротив, и който така е обявен за издирване от Кремъл. Разбира се, не само в Днепро, ами в Одеса. Uh-huh. Един град, който според, нали, историческите представя, традиционно руски имперски град от времето на Екатерина Велика. В крайна сметка, след постоянните бомбардировки на този прекрасен град, имал съм удоволствието да бъда в него, се стигна до там, че местната общност вече не може да понася нищо свързано с Русия. Да. Включително и Пушкин, казвате. Макар аз да не знам дали там е имало паметник на Пушкин, дали точно в Одеса, дали е имало, не знам. Има включително паметник на Екатерина Велика беше демонтиран. Да, да, в Одеса. Да. Добре, сега аз, разбира се, че съм съгласен с вас, че има разлика между Русия като политическа рамка, както вие се изразихте, и някакъв вид култура, културно наследство и така нататък. Де факто обаче, можем ли да направим, де-факто казвам, разлика между едното и другото? Доктор Станчев, предвид на обстоятелството, че когато става дума за пропаганда, а то от руска страна става дума предимно за това, всичко се използва за пропаганда. Включително и културата, включително и тези културни символи, като Пушкин и така нататък. В днешния контекст абсолютно. Да, в днешния контекст. В днешния контекст абсолютно всичко се използва като пропаганда. Не само култура, спорт. Знаете много добре инициативите Русия да бъде възпрепятствана от участие в Олимпийски игри от тук нататък. Да. Русия и Беларус. Да. Всичко се използва като пропаганда и именно това е меката линия на пропагандата. Тези приятни символи, които, нали, служат като в кавички изпиране на имиджа на Кремъл. Нали, видите ли, ние не сме тези, които са влезнали с танкове и с снаряди в Украина. Ние сме символ на една световна и вековна култура. Само че това нещо, когато се използва по този пропаганден начин, ти несъмнено го делегитимираш. Това е резултатът от всичко това, което се случва вече близо две години в Украина. Не може да се направи, според мен, абсолютно никакво разграничение вече в отношението на украинците, дали ще е към политика, култура, какъвто и да е имидж на Русия като такава, като исторически образ, като днешна Русия. Да. И в този смисъл, ако се върнем към вашата констатация, че едно изпитание, разбира се, свързано с много жертви, допринася за изграждането и утвърждаването на една нация като такава, е днес вече Украина, може абсолютно категорично да твърдим, е нация в истинския смисъл на думата. Защото ако кремълската пропаганда беше права за несъществуването на украинска нация, да, за освобождението на тези източни украинци, които на практика са част от руското историческо наследство, то сега нямаше точно тези хора да бранят всеки метър от своята земя с цената на жертви,
с цената на изключителни унищожения, да, с цената на неща, които ние, слава Богу, не можем да си представим. То да ви кажа, ако Русия имаше основание в това, което, това, за което казвате, тя нямаше да има нужда от пропаганда. Естествено. Тъй като много малко време ни остава до края на тази вечерното предаване, доктор Станчев, не мога просто да не ви попитам. Знам, че не сте военен експерт, но като човек, който следи ситуацията и в исторически план, и в настоящето, да ми кажете няколко думи относно това как виждате ситуацията на фронта в, в момента от ваша гледна точка. Както иначе добре ви е известно, и така политически лица и военни експерти вече заговориха за, за позиционна война. Да, и аз съм с такова впечатление от информацията, която, с която съм запознат. Това, което ми прави впечатление, което може да се направи паралел с исторически събития от по-рано, е, че Русия няма особено зачитане за човешките жертви. Да. Продължава Руската федерация да дава изключителни човешки жертви за на практика незначими кампании, или как ще ги наречем, сблъсъци. Всеки ден говорим за стотици загинали руски войници. Тоест, наистина тази позиционна война, която може би вече е факт и много трудно вече ще говорим преди по-сериозно въоръжаване на украинската държава за по-големи контрафазивни действия. Да. Това не пречи обаче руската армия да продължава да хвърля в тази месомелачка огромно количество съмнително колко добре подготвени млади момчета, да, които да умират. И знаете ли кое е по-фърпиращото за мен? Да. Тези хора, които са роднини, майки, бащи, семейства, но именно тези загинали хора, какво е тяхното мнение? Да не би да те наистина вярват, че техния син е загинал, да, в Украина срещу Запада? Дали тези хора наистина са толкова убедени в тази правота на кремълската пропаганда? Или тези хора си дават сметката, губейки най-ценното в живота си? Абсурда на всичко това, което се случва. Ако замислиме, ако размишляваме по този въпрос, ние може да разберем същността на това какво в момента се случва в руското общество. Да. Защото, знаете ли, съвсем наскоро гледах едни кадри, припомних си от събитията, които бяха свързани с марша в памет на Борис Немцов, който беше абсолютно показно екзекутиран през 2015 година в Русия. Там бяха няколко десетки хиляди души. Веха се включително украински знамена в знак на солидарност с дестабилизирана тогава нападната от Кремъл Украина. Да, всъщност той тогава изрази несъгласие именно с тази политика на Кремъл за анексиране на Крим. Разбира се. Какво се случва сега с тия хора? Къде са тези хора? Толкова ли е голям страхът или е толкова успешна руската пропаганда? Върху тези неща, според мен, трябва да се мисли повече. Ами, надявам се и занапред така да приемате нашите покани. Ето, оставяме днешната тема отворена и със сигурност ще продължим в следващ подходящ момент. Надявам Беше се. Ми приятно, че бяхте наш гост и ви благодаря отново за приятната покана. Хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерното издание на предаването Пресечна точка. Гледайте ни и на сайта armymedia.bg, както и в YouTube канала на информационния център на Министерството на отбраната. Приятна вечер.